Сега се пази оттам. Така. Ио, какво става? Слави, а нещо? Кой да тепса, имаш топче, само го гаси. Да се похвалиш, бе. Ей! Седни му на газа, тъй да тежи. Върни малко, че се окупа. Скочи му, тъй му джасни на това мъгле да ни зацепи, че се обърне. Искате ви има емоция? Вижда се надигни. Пусти го долу. Умре батерията. Той наскоро заради винчите. Засели се отдолу! Засели се отдолу, няма станете. Какво направи идеално? Скок на там, че... Където? Не, то няма да дойде. Са стой. Тръгни назад, пускай сенче, иначе тръгай около тебе. Много го измама, бе. Сега ще дойде Мой отгоре. първия път.